Наградата се присъжда в памет на малтийската журналистка и блогърка Дафне Каруана Галиция, разследваща корупцията, която беше взривана през 2017 година. Церемонията по награждаването бе предшествана от семинар на тема защита на свободата на медиите, ролята на Европейския съюз. Единодушно журналисти и политическият елит на Европарламента се обединиха около необходимостта от реална защита на свободите на журналистите. На форума бе подчертана важността на медиите за усилване на демокрацията, както и бе анонсирана създаването на законодателен акт с правила, които да намалят намесата на властта в редакторското съдържание. Опитваме се да постигнем това чрез няколко законодателни акта, както и препоръки към държавите членки за защита на журналистите с съответните правила. Тази моя работа ми дава възможност да опозная по-задълбочено света на медиите и журналистите, без самата аз да съм журналист. Изготвихме законодателни акт за медийната свобода, защото сме убедени, че медиите имат най-съществена роля за нашата демокрация, но и за сигурността ни. Имахме много тежък дебат в пленарната зала за екстремизма и радикализацията и там отново аз застъпих мнението, че трябва да направим нещо за запазване живота на нашите независими и свободни медии. Зад институционалната подкрепа на журналистиката застава и заместник-председателят на Европейския парламент Пина Пичерно. Именно в това е силата на журналистиката, която е и сила на демокрацията. Именно това е силата на мъже и жени като вас, които сте тук днес. Да осигурим една земя на свобода, на борба за права, за познание, борба с престъпността. Търсенето на отговорност и справедливост при нарушаване на правото на изразяване на мнение е отговорност на всички, посочи комисар Дуня Миятович. Заплахите срещу журналистите са навсякъде. Много от вас, които са се събрали днес тук, са ставали жертва на такива или сте загубили колега, приятел, член на семейството ви, които са пострадали, когато са се опитвали да търсят отговорност на власт имащите. Някои са ставали жертва на административен тормоз или на нападения и заплахи. Всички ние, които сме посветени на демокрацията и свободата, трябва да направим всичко, което е по силите ни, да обърнем тази тенденция. Председателят на Европейския парламент Роберта Мецола заяви, че най-висшата институция на Стария континент застава на страната на независимата журналистика. Винаги говорим тук в парламента за правото, за свободата на изразяване, свободното слово. Сякаш това е нещо, което е даденост, но това не е така. За много от нас, дори и в тази зала, не е толкова далече времето, когато имаше наказания и те не бяха само социално изключване, но и попадахме под ударите на закона. И трябва да сме сигурни, че никога това време няма да се върне, но не трябва да го забравяме. И за това трябва да продължим да напомняме на хората, защо свободата на словото е толкова важна, защо хората се борят по целия свят за това, защо хората умират за нея. На семинара присъстваха журналисти от всички държави, членки на Европейския съюз. Форумът бе почетен от Рафаела де Марте, ръководител на отдела за медийни услуги на Европейския парламент и генералния секретар на Международната федерация на журналистите Антони Белунже. От Страсбург, Антония Драганова.